Александър Язов, Патрицата, проекта Какафония! И, дами и господа, представям ви проекта Какафония, аз изчезвам от тук. Аре, момчета! Чакай, Алекс! Алекс! Мисля, че е време да... Мисля, че е време да ми отстъпиш местото. Стави оттам, ей! За мотьорите писал се занимава. Роска, гласи ми телефона и микрофона, защото сега ще покажа как се кара на това мотьор. Докато видим маймунката как ще се справя с колата на Алекс, искам да кажа на публиката, че след малко ще се проведат награждаванията на конкурсите и след това по традиция имаме драк на преварите, които ще ги направим зад моторите, така че всеки един, който има желание да види възможностите на автомобила си, ще може да се включи и да види как ще стане цялата надпревара и кой е по-бърз и кой е по-добре се подготвя колата през годината. Маймунка, не натискай спирачката! Да се готвят победителите в конкурсите за красота. Съответно, в М раздел Румен Василев СА 2588 НР, Симеон Петров СА 2146 РК, Виктор Миленков СА 6090. В клас ретро Георги Костов
Дали не е бузиора? С 0326 КВ Георги Танев РВ 0711 АТ Георги Димитров К 2777 АХ в клас Е60 коли с номера СА 8800 РМ 2868 ВК в раздел Е38 Явно ти може нашия диджей и някои други похвати. Личи си. Нека да го аплодираме! Браво, маймунка! Е38 СА 9839 РВ 8952 АК